Здравейте, аз съм Алекс, основател на Алекс Аудио Видео. Днес искам да обърна внимание на една нова функционалност и един нов инструмент, който стартирахме в Алекс Аудио Видео. На нашия сайт може да намерите секция партньорска програма и бизнес-то-бизнес портал. Нашите дългогодишни партньори вече започнаха своите регистрации и можете да го направите и вие. В партньорската ни програма е насочена към фирми, които реализират проекти, свързани с офиси, заведения или жилищни проекти, дизайнери, архитекти, инсталатори на електроинсталации, IT, осветление, аудио-видео системи и фирми за аудио-видео интеграция. А също така фирмите, които изграждат автоматизация. Имаме много добри партньорства с тях. Ако вие имате такава фирма, може би ще бъдем полезни и за вас. Имаме различни нива, които са ясно описани в нашия сайт, нивата на партньорство. И това, което ние правим, е не дистрибуция на стоки. Освен това, че вие може да получите достъп до много продукти на българския пазар, за които ние сме ексклузивни представители или сме партньори за дистрибуция. Може да получите достъп до нашия ноу-хау, над 15 години в интеграцията на аудио-видео решения и ние да помогнем на вас да обслужим максимално добре вашия клиент, в зависимост от набора от услуги, които са необходими да добавим към вашето портфолио. От нашия екип вие може да извлечете услугите и продуктите, които на вас са ви необходими. Ако вие правите инсталацията, може да я правите вие, ние да ви съпортнем с настройките или ние да направим дизайна и проектирането на системата толкова ясно, че вашите техници да могат с лекота да изпълнят инсталацията на системата. Това зависи изцяло от вашите желания и от вашия начин на обслужване на клиентите, което смятаме, че е наистина на високо ниво и ние можем само да сме подкрепа в това. В бизнес портала може да си направите акаунт, да се логнете, съответно ние ще одобрим нивото, на което в момента ще ви регистрираме като бизнес партньор и ще виждате в реално време на всички продукти цените към вас. Партньорски цени на стоки и услуги, които може да избирате и да правите директно поръчка през сайта, избирайки всички компоненти. Просто цъкнете на линка в сайта и си направете регистрация. Оттам нататък ние ще свържем с вас, за да уточним детайлите. Можете да поръчвате и директно на ценови листи, където всички продукти излизат под формата на ценова листа и вие можете вътре да си избирате по бърз начин всички продукти, които искате, да си изберете марка, която ви интересува и общо взето сме се постарали този инструмент да е наистина улесняващ работата в селекция на продукти. Благодаря!